Ето имате Toyota. Обадете се. Може да ви съдействаме, ако е с компютър Denso. Ще направим DPF, AR, Stage 1, Stage 2, ако има нужда и ако искате. Ще свалиме разхода на колата, ще повишиме мощността, пъргавината, ще махнем турбодупката. Експерти сме в тия компютри Denso. Няма да имате проблеми с автопилота, както повечето решения на колеги. Всичко ще работи по колата, без да има никакви проблеми. Така че, ако имате нужда, обадете се за безплатна консултация, ще ви съдействаме. Ето, почти сме готови с записването на файла на Toyoтката. И тя вече няма да има нито DPF, нито EGR, нито проблеми с тях, нито светещи чекове. Ето сега ни казва, че ще изключим от контакт. Правиме го. Оп, готов е. Записане файла.